Поздрави от дома на семейство Петкови. Град Варна, квартал Виница. Не е случайно, че започвам точно с това. Все пак всички знаят колко е варовита и вкусна водата в района. Затова на видно място в кухнята ни стои системата за пречистване на вода на Хигея. Многоетапно, точно както става пречистването в природата. 8 степени на филтрация. Наливаме в горната част чешмана вода и само след няколко минути получаваме по-пречистена, по-полезна и много по-здравословна вода. 8 години. Точно така, имаме от 8 години. Толкова съм свикнала с вкуса на водата, че не мога да си представя и ден без нея. С еднократна инвестиция получавате чиста, вкусна и алкална вода у дома. Без никакво усилие, независимо колко е замърсена или твърда водата в района, където живеете. Може би сте гледали рекламните видеа на фирмата, в които демонстрират как системата пречиства дори кална вода, как освежава вкуса, как алкализира и какво ли още не. Ами, вярно е, казвам го като реален ползвател на продукта. Последвайте ги в социалните мрежи, редовно правят кампании с отстъпки. Благодаря на Хигея, благодаря за този невероятен продукт.